Доктор Йордан Йорданов е пластичен хирург. Ежедневно се среща с хора, решили да прибегнат до услугите на естетичната хирургия. Не е съгласен с данните от проучването, като според него хората, които искат да променят външния си вид, се увеличават. Интересът се засилва прогресивно. Интерес от страна на хора, които имат много ясна и точна представа какво искат за себе си, как да го постигнат, но в никой случай не да залитат и да търсят това, което отблъсква. Традиционно се търсят корекция на бюст и на устни. В моята практика най-чести са корекциите в областта на лицето и в областта на гърдите. На фона на изследването, че не се харесват естетичните корекции в шоу-бизнеса, те са ежедневие. Моделът и инфлуенсър Джулиана Гани демонстрира позитивното си отношение към естетичните корекции. Никой не е казал, че трябва да се прибегне задължително до каквито и да било корекции. Просто това, че е модерно, че се наложи нещо като мода, е факт. И второто е, че ако наистина някой има някакъв проблем, да кажем криви зъби, по-голямо носле, примерно по-малки гърди, най-важното е той как се чувства. Според певицата Диона, всеки може да си направи естетични корекции, като не трябва да се прекалява. Аз съм на мнение, че естетичните процедури трябва винаги да бъдат в рамките на нормалното. Не смятам, че човек трябва да е в шоу-бизнес средите, за да си ги позволи, ако има такава необходимост и възможност, защо пък не? Според мен, това е лична необходимост и лична преценка, с която не трябва да се прекалява, без значение в каква сфера се изявява човекът. Според проучването, критериите за красота в българското общество се налагат от поп-фолк певиците, следвани от световните звезди и инфлуенсерите.